Азербайджан залага на лъжлива пропаганда в отчаян опит да се хареса на международната общност. Да, същата тази държава, която умее да се осигурява влияние и лоби и да си купува приятели посредством парите от каспийския нефт и газ. Какви ги свърши в конкретика през последното денонощие азербайджанската посланичка у нас Наргиз Гурбанова. Тя остро осъжда действията на народните представители на НФСБ и всички останали международни наблюдатели на референдума в Нагорни Карабах. Те били незаконно пребиваващи на окупирана територия от арменски сепаратисти. Референдума пък бил незаконен и всички подкрепили го, ставали моментално врагове на Азербайджан и нежелани на нейна територия като физически лица. Преди да чуем реалните факти, нека чуем коментара на лидера на Националния фронт, направен в предаването "Изгнаници клети". Няма да коментирам глупостите на азербайджанските посолства и на тази държава, в която точно когато бяхме на 21-ви, предпоследния ден на нашето заминаване, ние научихме, че в Азербайджан президентът е назначил жена си за вице-президент, което е много така колоритно обстоятелство, което няма равно по себе си с другите демократични държави. По-скоро това е нещо като царство. Нагорни Карабах или още Арцах е населен от дълбока древност с арменци. Неизменна част е от Армения през вековете при самостоятелно управление и чуждоробство. През 1921 година болшевиките я включват с постановление в територията на новосъздадената Азербайджанска ССР. С този жест се цели създателя на турската държава Кемал Ататюрк да стане съюзник на Ленин и Сталин. Този план така и не се реализира, но това е друга тема. Десетилетия наред карабахските арменци се стремят да свържат анклава с историческата си родина. На 20 февруари 1988 година започват мирни протести с настояване за референдум и излизане от състава на Азербайджан. В отговор се извършва нечовешко клане в градовете Баку и Сумгаит. Жертвите са от арменски происход. Веднага след разпадането на СССР, по примера на страните от Югославия, Армения настоява за ревизиране на болшевишкото постановление за присъединяване на Карабах към Азербайджан. Няма мирно разрешаване на казуса и започва война, в която арменските и карабахските въоръжени сили разгромяват азерите, които са подкрепени от Турция. Подписва се Бишкекския протокол за примирие, а прекратяването на бойните действия се тълкува като самостоятелност на Нагорни Карабах. Съвсем отделен е въпросът кои държави признават и кои не реалността, която е факт. Всичко изречено до тук Азербайджан предвидливо премълчава. Президента Илхам Алиев пък отклонява вниманието от вътрешните си проблеми с неистини. Неотдавна той бе уличен от Wikileaks за финансови злоупотреби в особено голям размер. В отговор, безочието му стигна до там да назначи съпругата си за първи вице-президент. Това е същата тази дама, която преди време бе в България, снима се с Бойко Борисов и даде чек за 2 милиона и 400 хиляди лева за реставрацията на крепостта Трапезица. Ето нагледен пример за купуване на приятели. Нищо, че бетонният съюзник на Азербайджан, Турция, е пряко отговорна за разрушаването на уникалния църковен и укрепителен комплекс по време на мракобесното османско робство.